можете слободно во колот да се движите додека да почне програма. Дали ви се досади седејќи и внатре во салата? Дали го разбравте кои се уморни нека седат, кои сакаат во колот можат да се движат, програмата Still comes first and the truth comes second, just stop for a minute. Smile, why is everybody so serious? I can so damn mysterious. Can you feel that? Yeah, we're playing with love tonight. It's not about money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about just change, ain't about yeah. But blame, wanna make the world. Forget about a price tag. We need to take it back in time. The music made us all unite, and it wasn't logos in a video. Money can't buy us happiness. Yeah, we all slow down and enjoy it right now. Guarantee you we'll be feeling alright. Everybody look to the left. Everybody look to the right. Can you feel that? Yeah, we'll play with love tonight. It's not about money, money, money. We don't need money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about to change, ain't about yeah. Go blame, I wanna make the world dance. Forget about the price tag. Na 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 na, eh. Na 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 na, eh. Na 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 na, eh. Price tag. Čekajte. Film neke. Tudi vam. Ej, da se slikam.
Благородни и светли хора на този свят. Вие имате своята съвременна благодетелка в лицето на Ружа Спасовска. Ние имахме една велика бяла жена, българка, Леви Шмидт. Тук съм донесла едно стихотворение, което е посветено на подобна на Ружа Спасовска, една велика благодетелка, и посвещавам стихотворението очите на болката, не само на Ружа, но и на всички, които милеят и благотворят в името на доброто и на светлината, която ни помага, за да вървим напред, да устояваме на всякакви изпитания, които ни предлага живота. И така, очите на болката. Две очи, разплакани и мили, синева събрани и простори, грейват ярко пламъци години, в търсещи и светнали простори. Болка носят и за болка спират, спомен вечен за жената бяла. Светове в зениците се спират, светлината на земята цяла. Миг проблеснал, миг на волна птица, носеща товара на крилата, е събран в очи на горголица с диаманти, блясък от душата. Ако има болка, те я знаят. Ако има рана, те лекуват. Могат с любов да те умаят, майчинска и без да се преструват. Две очи, разплакани и мили, палят огън в сините простори. За живота радост са водили тези светли, царствени обори. Добър вечер. Казвам се Любен Радойков от град Василевцев. Най-сърдечни поздрави имате всички, целия Пирински район. Благодарни сме много за тази сърдечна покана, за дадената ни възможност да изкажем нашите чувства, нашето уважение към това начинание високо благородно, което е създала Ружа Спасовска. Скъпи брати и сестри македонци, нашата творческа група до хора и гласоделци най-искрено споделя благородната инициатива на голямата поетеса Ружа Спасовска. Ако с една дума можем да кажем какво ще спаси човечеството, тази дума е милосърдие. Ето защо ние скланяме глава пред подвига на Ружа Спасовска, определяйки я за стожер на епохата в нашето съвремие. Обръщам се и към тези мили хора в неравностойно социално положение. Мили хора, вярвайте, вие не сте сами в
вашето човешко изпитание. С вас сме всички ние, които разбираме вашата потребност от нашата обич и уважение, за да докажем нашата съпричастност към нашите дълбоки чувства на уважение към всички вас. Повтарям, мили хора, мисля, че можем това да го покажем, като никой от залата не излезе без да си вземе една книжка. С книгите, които ние сме донесли тук, те са символ на нашата дружба, на нашето желание ние да вникнем в вашия бит, вашата култура, в вашите проблеми и с прочитането на книгите ние ще вникнем в нашия език, в нашия говор и ще можем много по-лесно да общуваме и да уеднаквяваме нашите мисли и идеи за подобряване на живота. Мисля, че това е желанието на всеки един добросъвестен и добронамерен човек. Благодаря за вниманието. Руже. Още на снимката видяхме следната роклия, ти че си ружа си, ама казваме, взимахме ти тази идея. Голямата благодарност на това, което ти си започнала да вършиш, това е нещо чудовищно. И за чудовищните хора ние също подаряваме най-чудовищните цвети в Родията. Благодаря много. Да, това е да почетам вас. Благодаря. Здравейте, добър вечер. Аз съм представител на литературния клуб на град Гоце Делчев. По-близо. И До микрофона. До микрофона. По-близо до микрофона. подножието на нашата Пирин планина. И затова съм написал едно в памет на илинденци. Това е еднакво болно и за нас, и за всички, защото тия хора са си дали живота, за да продължим и ние. Памет на илинденци. Да тъгувам или да празнувам, само щом погледна към Пирина и мислите като орли штурмуват върховете горди изполини. Ако можеха да проговорят, ще разберем това от ветровете, как за свободата са се борили калени боеве, безстрашни чети, как с усмивка на уста умирали за вярата и правдата комити, и как до сетен дъх не спирали да посрещат огъня с гърдите, и до сега вековни мури пазят белези от битки славни и носещи смъртта безброй куршуми притихнали са като в гроб отдавна. Колко и да е постигнал един народ, без минало е нищо. Да коленичим пред героите загинали, опазили ли родното огнище. Благодаря. Добре сте дошли на тази прекрасна среща. Там, където сърцата на хората говорят за доброто, доброто идва. Благодарям ти, Ружа, за това, което си сторила. Благодарям се на всички вас, че тук сте дошли с една велика мисия. Мои вени и артерии, проводници с високо напрежение. Земята се върти.
аз искам да политам като птица. Птици, птици в мене, високо полетете. И ако трябва някой да застреля, птицата в сърцето трябва да я улучи. Птици, птици в мене, мои вени и артерии. Да си прегърна с Ружа. Абе, хубавата жена всеки иска да я прегръща. Тој е нашиот, уствари, професор по глумство во Универзитетот Теофилски, така? Неофит Рилски. Јас се извинувам. Не се спремив да го најавам. Многу наши актери се негови ученици. Да, македонски актери кои што студира во Благоевград се негови ученици. И тој има овде многу, многу пријатели. А сега со уште една музичка номера на наше задоволство Андрејана Јаневска во придружба, односно во ќе ја прати Алекс Петковски на кавал, кој што и пред малку го слушнавте. И благодарам на Ружа што ме покани на оваа манифестација и реков уште кога ми се јави дека доколку немам обврски во македонската опера и балет со задоволство ќе дојдам. Секогаш сум присутна на вакви манифестации затоа што знам колку е важна поддршката и се надевам дека сите заедно ќе се избориме за подобро утре за сите нас и посебно за нашите деца. Сега ќе спомнеме една исто така стара македонска песна, Параходот. Прв пат без проба.
Ви благодарам. Благодарам вам и секогаш со задоволство. Благодарам. Поздрав до сите. Алекс ќе остане уште малку, ја најавувам Лијана Стоилковска-Андова. Ясно сонце, зайди помрачи се, и ти ясна mesecino zahidi udavi se i ti jasna mesecino zahidi udavi se. A сега молитва за светлина. Вдадена во дарот Божи уметноста, вдадена во безценетото волшебство, вдадена во вербата човекова, вдадена во вистината Господова, вдадена во милината мајчина, не мерејќи го времето и годините, босонога тргнав кон светлината. И години и време минува, и лесни и тешки се менува, а јас слепа и глува, пешки, игри си играв со животот. Пофалби и награди безбројни збрав, но едно заборавив, дека на светот има и злоба, страх и гнев и љубомора, повеќе од се на веков, наместо љубов. Да играм убаво, знаев, оти животот е умешна игра. Ги почитував сите победници, губитници, бедници, сите на овој век смртници, тргнати по светот босонови. А дали стигнаа до неа? Се прашувам низ бесоните ноќи долги.
немаше потејки и молејки се пред иконите низ моите молитви за светлината, иднината и битнината. Благодарам на сите присутни. Благодарам и на топлиот аплауз. Благодарам на дечкото што, еве, со една желба во моментов искажана само посака и ми овозможи и ваква подлога на песната. Благодарам на Ружа Спасовска и на се ова што досега во овие 2 години е направено и сметам дека навистина заслужува интернационална манифестација која ќе се обединува заедно со песната, заедно со поетската творба, заедно со хуманоста низ целиот свет, не само овде на Балканот и во некои подрачје што веќе имаме и гости вечерва, меѓутоа сметам дека ова навистина треба да се прошири и да биде интернационална манифестација. Благодарам на сите. Се работи за хуманост, се работи за луѓе, млади кои треба навистина да им се помогне, на кои треба навистина да можеме сите да дадеме дел од себе си. Љубов најмногу. Благодарам. Благодарам и на тебе. Алек? Благодарам за природа и промена. Ова ти е подарок од господин Живко Светин специјално за тебе. А за кратко ќе добиеш твојата година. Брзаш. Благодарам се голема. Ще се поздравим. Сега намести се да направим една прекрасна слика, после прво да се сликаме. Види го чичкото. Абе, те мола. Сака два.
Айде там ќе бидат да стои мало. До трети кат. А да побързаме Кой е отреден за... за